ще препускаме, ще галопираме, ще спираме, ще шофираме по черни пътища, така че да стигнем до високопланинските конни бази. Това е поредният епизод на предаването «Конете на България». Здравейте, аз съм Екатерина Дончева и вижте какво сме ви подготвили в този епизод. Посрещаме в България световно известният Върн Саперджия и присъстваме на негови уроци във високото ниво на рейнинга. Ще отскочим до Щатите и някои страни от Европа, за да проследим дисциплината като индустрия. А сетне ще се завърнем у нас с красотата и качествата на българския спортен кон, който се представи на ежегодното си изложение с тестиране и лицензиране на жребци. Останете с нас, започваме! Успехите му като състезател и треньор са многобройни. Спечелил е всички най-големи състезания в Западна Канада по рейнинг. Има стотици отборни индивидуални титли. Но най-голямата му победа е през 2002 година в Германия, когато печели за един ден две състезания за 3 и 4 годишни коне и остава единственият с този резултат до момента. Има сини две дъщери, които продължават успехите му. Световно известният състезател и треньор по рейнинг Върн Саперджия сега живее в Австрия, но е роден в Ранчо в Канада. Като 10 годишен обяздва първия си 2 годишен кон. До момента под негов тренинг са преминали над 10 000 коня. Язди и прави клиники по целия свят. Има натрупан опит с различни породи, коне в различни дисциплини. Трейл, уестърн, обеска, роупинг, кукурипик. Сега е на 75 години, в отлична форма, елегантен и стилен, той е изключителен авторитет. Има уникален стил на езда и невероятен метод на преподаване. Пристига у нас по покана на българска конна база, чийто екип иска да усъвършенства уменията си в рейнинга. Интервю с Саперджи е истински журналистически шанс, а да наблюдаваш как работи и преподава – повече от удоволствие. Израснах в ранчо с 1000 крави и 120 коня. Цял живот съм се учил от моя баща и неговият брат, Чичо ми. Ако хората си спомнят кога са проходили, то аз от тогава яздя. Нямам спомен от детството си, в който да не съм сред конете. Така че от моите 75 години спокойно мога да твърдя, че 70 от тях са с коне или на коне. Как се случи така, че сте в България? Тук няма много фенове на рейнинга. Това е лесен отговор. Преди 2-3 години в Австрия се запознах с Ани, Веско и Алекс на състезание по рейнинг. Взаимно си допаднахме. Поканих ги да поязвим на моето ранчо. Видях, че те се разбират с конете. Има ездачи и дори треньори, които не могат да разберат, че дадения кон няма конкретните качества, за да стигне до желаното ниво и изискват от животното. Трябва да се открие истинския потенциал на коня, за да знаем какво да очакваме от него. Независимо колко са феновете на рейнинга във вашата страна, те трябва да тренират правилно. Сега съм щастлив да бъда тук. Идеята е да помогна на моя колега Александър Пенев да усъвършенства уменията си. Известен сте в целия свят като треньор. Разкрийте малко от успешния си метод, с който работите. За мен е важно, когато започвам да обучавам кон, да работя с него, докато открия най-силните му качества. Всеки кон има различни възможности. Ако коня става, продължавам. Но ако не става за рейнинг, например, то аз го пренасочвам, предлагам го на стопанин, който просто иска да си има перфектен кон за езда за следващите 20 години. Важното е, че коня ще живее добър живот с този човек. Относно хората, които тренирам, много е важно да си допаднем, да говорим на един и същи език. Алекс, когато работим в момента в тази българска конна база, има усета, има око да прецени коня. Аз имам повече опит и съм тук да го споделя. Така както в моя живот и практика са ми помагали други хора. По-лесно е, когато някой ти покаже. Тогава по-бързо се намества пъзъл от незнание. Днес, например, ще работим върху маневрите във високото ниво на рейнинга. Алекс е достатъчно добър хорсмен, за да научи конете как да са отдадени в работата. Всъщност, аз помагам на Алекс да израства. Най-добрите уроци идват от всекидневното общуване с конете. Александър работи по същия начин, контактувайки с конете точно като мен. С него имаме един и същи начин на мислене, един и същи идеи. Така се работи много лесно. Алекс няма опита във високото ниво на маневрите и аз ще му помогна да го постигне.
Вече имам и първата забележка към него. Той трябва да изисква повече от конете. Вие самият имате много учебни филми в YouTube. Много ездачи се самообучават от видяното в социалните мрежи. Това достатъчно ли е? Има много хора, които поради липса на опит не могат да извадят най-доброто от четириногите си гривисти приятели. Така коня прави грешни неща, изпълнява грешни команди. Любителите често гледат филмчета в YouTube. Но старайки се да повторят видяното, те не могат да вникнат в същността. Не могат да видят от видеото цялостната картина. Те виждат само една част. Много е важна породата и крайната цел в процеса на тренировка. Какво искаме от коня? Едно е да работиш с хафлингер, чистокръвен английски, арабски кон, друго е с тежковоз, например. Така че някои неща ги няма в интернет. Да не говорим, че често дори опасно да имитираме видяното в YouTube. Трябва опит, който да филтрира кое може да се научи от дигиталната мрежа и кое не може да мине без треньор. От кои имена сте се учили в рейнинга? Най-много съм се учил от Боб Лумис. Бях на негова клиника в Небраска. Това беше голяма школа. Преди това тренирах много коне в щатската асоциация. Тренирал съм коне във всякакви дисциплини, но накрая се специализирах. През последните 25 години съм в уестерна. Господин Върн, има ли коне, които не стават, както казвате вие? Да. Падали ли сте, ритал ли ви, хапал ли ви е кон? Падал съм, хапан съм, хвърлен съм много, много пъти. Има ли ездачи, които не стават? Да. Търсен ли сте като консултант за покупка на коне? Понякога. А могат ли да ви излъжат, да ви пробудат нещо некачествено? Може да опитат. А коя порода коне ви е на сърце? American Quarter Horse. Те са най-подходящи за рейнинг спорта, като правило. Мъжете или жените са по-добри в рейнинга? Има много, много добри жени треньорки, които си вършат добре работата. Но мъжете са повече в рейнинг спорта. Имам внучки, дъщери и син, които са в тази статистика. Ако погледнем класациите, повечето победители са мъже. Има ли разлика между хорсмен и треньор? Треньора се интересува да спечели трофея. Хорсмена иска да направи коня най-добрия в това, което прави, без да го реализира комерциално. Ако тренираш добър кон, ти се оказваш добър треньор. Но ако всъщност не се получи, тогава извода е, че този кон не става. Хорсмена не спира до тук. Той изкарва най-доброто от коня и го реализира там, където животното ще зарадва някой човек. В моята кариера имам 2-3 коня, които трябваше да отпратя. Не се спогодихме. Те не разбраха какво искам от тях. Може ли само с менталност и безусловна любов да се обучават конете? Аз обичам да работя с млади коне. В началото на обучението е като при децата в детската градина. Започваме, когато са 2-3 годишни. Ние им помагаме да намират отговорите на поставените въпроси. В предучилищна възраст никой не иска децата да решават сложни математически формули. Но ги учим на правила и на дисциплина. Всичко се постига с времето. Трябва търпение. Конете точно като хората се научават и се възпитават. Знаете, че ако сме пропуснали първите 7 години от възпитанието на децата, след това се отключват проблеми в тинейджерството им. Когато коня направи нещо правилно, трябва да се поощри. Когато направи грешка, трябва да се коригира. Няма лоши, нагли и зли коне. Има невъзпитани коне. Поведението на коня се формира под въздействието на определен опит, свързан с хората. Затова ако коня се държи по определен нежелан начин, това означава, че на времето нещо не му обяснено. Моят метод защитава тезата, че работата с коне трябва да започне от 2-3 годишна възраст. На финала на тази среща няма как да не попитаме и ученика в това обучение Александър Пенев. Какво още има да учи за каубойската обеска?
Ами винаги според мен има какво да се учи като треньор и дори даже не само и в тренинга, но когато се занимаваш с коне, според мен ако спреш да учиш, както Върна обича да казва, и аз бих следвал неговото мото, ако спра да се уча, по-добре да си закача шпорите и да си взема мотор. Ами рейнинга набира популярност в България, все повече и повече хора го виждат и виждам, че все повече хора се интересуват от него. За мен обаче рейнинга и хорсманшипа са много свързани. Нали, особено както Върнан тренира и както аз бих искал да тренирам. Защото и в двата случая работиме, както той вече спомена много пъти, с главата на кон. Искаме да го направим най-добрия, който може да бъде. Дали ще стане топ рейнинг кон или ще стане добър трейл кон или кон, на който да кача просто 5-годишно дете и да знам, че ще е безопасен. Няма, това няма значение. Може ли с думи просто да обясните какво научихте през тези часове? Рейнинг маневрите, които работя, да станат по-добри. Всъщност едното от нещата, които аз за себе си открих, че не съм достатъчно взискателен към конете, които имам. Пенев е най-известният състезател и треньор в конната дисциплина Рейнинг България. Преди 2 години се класира 9-ти в двудневна уестернат превара по време на международно състезание в Винер Нойщад, Австрия, в конкуренция с 28 състезатели от 5 държави. Така нашият ездач разписа и първа българска следа в дисциплината. И ето, че продължава нагоре. Най-типичният каубойски автомобил продължава пътешествието ни в света на рейнинга и майсторството на слайдинг стопа. За всички, които скептично ще погледнат на тези спирания, провлачвания с краката на коня, въртенето, животновъдно ранчо, конете е трябвало да бъдат здрави, бързи, пъргави, за да могат да се провождат, да бъдат кортеж и стража при дълги премествания на стада добитък от едно пасище на друго. Така днес състезанието рейнинг по същество показва уменията и способностите, необходими на работния кон франчо. Но това се демонстрира в рамките на манеж, като движенията, които виждаме, са станали изключително прецизни и много изтънчени. Има 13 одобрени официални модела рейнинг и конете показват индивидуално изпълняващи се задължителни движения, които включват малки бавни кръгове, големи бързи кръгове, връщане назад, бързи завъртания на 360 градуса и винаги вълнуващи, плъзгащи се стопове, които днес са типичен белег на коня рейнинг. Конете по време на състезание се оценяват индивидуално. Присъждат се наказания за отклонение или неизпълнение на елементи. При оценяването се наблюдава плавността, финеса, отношението, бързината и контрола върху коня при изпълнение на различните маневри. Контролираната скорост повишава нивото на трудност. И зрители и участници твърдят, че атмосферата на състезанията по рейдинг са силно наситени с емоции. Е, даде, но колко са популярни този вид надпревари, се питат хората и в момента у нас, например, които дори гледат това видео и леко недоумяват за какво става въпрос. Отговор идва мигновено. От югозападният регион на щати на същото място се провежда друго събитие с изява от 4 до 6 годишни коне, където голямата награда е 600 000 долара. Предаването продължава с проведените 3 събития в рамките на 2 дни през ноември с изложение, лицензиране на жребци и тестиране на млади коне, организирани от Асоциация Български спортен кон. Изложението, представящо жребци, кобили, млади мъжки и женски кончета до 3 годишна възраст, стартира с проверка на документи и ветеринарен преглед, техническа конференция за собственици и щателна оценка от жури на терен, които оценяваха конете по 5 показателя. Право на участие в изложението имаха коне от породата български спортен кон и коне от интродуцирани породи. Така под лъчите на щипливото октомврийско слънце блесна победителят сред жребците – кон Норби от конюшните на Великотърновският клуб Калоян 92. С най-висок общ сбор от оценки сред кобилите се възгордя темпераментната 11-годишна Dancing Star, а при младите мъжки и женски кончета отличителните трофеи грабнаха Кашмир и Чаколина. В края на изложението, извън класиране, пред авторитетната комисия дефилираха екземпляри от интродуцирани породи, които накараха малкото присъстваща публика шумно да възклица от възхита. В края на първия ден започна и процеса по лицензиране на жребци за разплодна дейност, който продължи с измервания на всички участници в тестиранията, включително и за кандидат-бащите и през втория ден.
Така в събота на 20 ноември, под конвой за 8 телесни измерения, сред които височина при холка, при гръб и крупа, дълбочина и широчина на гръден кош, коса дължина на тялото, обхват на свирката, преминаха всички млади коне, участващи в програмата на тестирането. Общите преценки от първия и втория ден, от произхода през измерванията стигнаха до движения ходом тръси глоб на твърд терен под формата ромбове и след това най-атрактивните скокове в коридор, като целта на преценката е младите коне да покажат своите генетични заложби без намесата на ездача. Какво видя експертният поглед на журито по време на двудневното събитие и чакащо официално признание порода български спортен кон, ни разказва доктор Крум Рашков. Все още не е порода. В момента се работи усилено и аз се надявам това да се случи. Аз ще кажа две приказки за промените, които и проблемите, които настъпиха в демократична среда. Може би коневъдството е това, което най-много пострада. Най-много катаклизми преживя. И в тази връзка конният спорт нямаше начин за доставка на коне, конезаводите почти спряха да работят. И тогава в клубовете по конен спорт започна, не бих казал развъждане, започна размножаване. И мисля, че беше необходимо да се вземат мерки. И на тази база ние решихме да създадем организация поне в тази насока, за да може да има наука, да има начин на производство на коне. Тогава създадахме Асоциацията на спортния кон. Както виждате, спортен кон има в цяла Европа, има в Германия. Така че те станаха членове на тези асоциации и нещата се канализираха. И така началото на създаването на новата за България порода български спортен кон е поставено през 70-те години на миналия век. Към онзи момент в катедрата по коневъдство към съществуващия тогава Виш селскостопански институт Георги Димитров започват експериментални кръстосвания с цел получаването на коне с добри спортни качества. Съществен момент в този начален етап е продажбата в Дания на мъжко конче Грост, родено през 1965 година от баща Геодес от чистокръвна английска порода и майка Злободневка от дунавска порода. Продажбата е осъществена година по-късно и вдъхва увереност на селекционерите по това време за успеха на конете, получени чрез такова кръстосване, известно като български хънтер. Този термин започва да се използва широко от коневъдите и спортистите в страната ни до интродуцирането на първите западноевропейски жребци в България през 1978 година. По-късно тази практика се приема и от конезавод Клементина, където определено от Държавна комисия брой кобили от дунавска порода са покривани от жребци от чистокръвна английска порода. Втори много съществен момент от създаването на български спортен кон е направеният внос на жребци и кобили от бившата ГДР и обособяването на племенно ядро към Висшия ветеринарен институт в Стара Загора. Всяко едно пътешествие има нужда от своята почивка. Ние спираме тук, за да се насладим на природната гледка. Вие изгледайте рекламите по AgroTV, след което ще се насладим на втората част на предаването «Конете на България». Поради добрите си спортни качества, тези коне били изключително популярни както у нас, така и в съседките ни Турция и Гърция. Същата популярност по това време имат и техните кръстоски с кобили от породите – дунавска, източно-българска, племенска и шагия. Постигнатите резултати се оказват достатъчно добро основание за продължаване и разширяване на селекционния процес, което на практика се осъществява чрез масов внос на полукръвни ездови породи коне от Западна и Централна Европа. Преломен момент в целия този процес е лицензирането на развъдна програма в Министерството на земеделието и храните и горите през 2011 и приемането на Асоциация Български спортен кон за пълноправен член на Световната федерация за развъждане на спортни коне и одобряването на том първи на родословната книга.
Преминавайки успешно през тези етапи на развитие, днес популацията на български спортен кон е достатъчно голяма по численост, с широка генеалогична структура и добре представена в различните дисциплини на конния спорт у нас и в чужбина. Днес асоциацията и всички стопани на породата отдават заслуженото и не забравят огромния принос на зооинженер Светослав Кащиев, който българското коневътство загуби като човек и коневът без време преди 7 години. Кой кон е български спортен кон и лесно ли се лицензират жребци за бащи от породата? Отговаря председателят на комисията по оценяване на конете по време на събитието Стоица Аргелашки. И български спортен кон е този кон, който е роден в България. Докато тези жребци, които ние ги лицензираме, те са участват в лицензирането. Утре ще има още няколко коне, които ще демонстрират и скоковите умения, движенията на галоп, които са така по характерни и по-значими в определението на качеството на един кон. Те са коне, които са внос. Но ние като порода, български спортен кон, можем да ги лицензираме и това дава право те да възпроизвеждат коне, да имат поколения, потомства. И всъщност това е смисъла на това. Ние коне, които преценим, че отговарят на типичността на така българския спортен кон, отговарят екстериорно и имат качествата като скоковите качества движения, ние можем да ги лицензираме, да те да бъдат сертифицирани за разплодници. В изложението могат да участват и коне само, които са на регистрирани земеделски стопани. Това са разпоредби на Министерството на земеделието и не може да участва в самата изложба. Иначе в тестирането и в оценката, за която ние споменахме, за лицензиране, имат така пълното основание да участват. Аз ли бъркам, поправете ме, ако е така, че миналата година имаше повече представени животни? Явно кризата, може би така някои от стопаните не рискуваха да посетят изложбата. Абсолютно права сте. Миналата година беше много по-така наситена от по-голямо количество коне и по-качествени коне. Но и сега и така и на днешното изложение видяхме няколко доста интересни коне, които така с една перспектива, която ще наблюдаваме във времето. Законното дело по създаване на породата. Български спортен кон говори един от най-изявените ни състезатели в конкури Пика, Ивайло Бонев, който реализира успешен бизнес в конно-спортното направление по отглеждане на коне. Без добри коне няма добри ездачи, така че аз много се надявам с тези мероприятия да допринесем за развитието на коневътството и да имаме по-добри коне, с които да се представим добре. Нашата цел винаги е международни представения, така че надявам се да в тази посока че вървим. В състава на престижното жури бе и живата легенда Трифон Дацински, участник в Олимпийските игри в Москва през 1980 година, дисциплината всестранна езда, а днес един от най-добрите треньори в конния спорт, когато питаме какво точно гледа комисията по време на изложението. По принцип се гледа техниката коня, каква техника, каква психика, дали го е страх, дали се пази от препятствията, какви са му силата на скока, оттам се, нали, се вижда и се определя, това вече е тънката работа на журито. Качеството се всяка година се подобрява. И тая година се явиха доста така качествени и пелегрета, по нашински казано, екстериорно издържани, физически укрепнали, така по-масивни и нещата отиват на добре. Колко още време трябва на български спортен кон, за да стане официална българска порода? Трябва още няколко години, нали, вече да се утвърдат и да влезат такива коне вече, които са лицензирани в самата асоциация, поколенията и да, тогава вече да поддържаме, че имаме български спортен кон. А сега вижте гордия собственик на коне от породата български спортен кон, който от тази годишното изложение си тръгна с три първи места чрез кобила Dancing Star и подрастващото конче Кашмир. Повече за родословията на отличените победители и удовлетворението от тези награди разказва коневъда Яни Костадинов. Първата награда е за кобила майка. Казва се Dancing Star.
Бащата е Дебу де Луп, Сел Франс. Майката е от линията на Стедингер. Стедингер е Сандро Сонг, Сандро Хит, които са доста известни коне в света. Младото конче, в интерес на истината, дядо му беше в България, Холштайнер. Произведено е в България. Баща му в момента се намира в Щатите. Коня, фактически дядо му на коня, участва на Световната купа Конкуидам тази година в отбора на холандския тандем. Какво ви носят тези отличия? Тези отличия ни носят само едно така душевно удовлетворение от това, което ние се мъчиме да направим и да произведеме нещо качествено. И това всичко е една тръпка. Да виждаме резултат от това, което правим, защото в крайна сметка влагаме сърце, влагаме пари и това е цялата работа, да получаваш едно собствено удовлетворение, че си произвел нещо наистина добро. Знаете, че ако взаимно си липсваме, то винаги в нашия YouTube канал може да се насладите на море от телевизионни репортажи на тема коне. Останалото може да ни пишете на нашата редакционна поща конете.bg@sdapress.com.